Ай, бакук. Аре, бакук. Опа. А госпожа ще е тръгна с него да влеза. Те. Оставаме той, понеже нямаме учи. Малко казвам на храсти. Защото много... Оп, оп. Поставя. Как ти се развързала, брат? Оп. Опа. И стана мъча. Сега тук ще влизам с един хубав... Там. Айде. Я тук само да тънчи. Ве, майко. Оп, трябва да избягаме, защото нямаме от... Това е много лошо, брат ми. Ох. И тук се появява пак нещо ужасно. Един гаден гном, който го мразя, брат. Това е най-гадният герой, който може да се съществува в Лига. И почваме. Аз спаме педеравчето долу. Сега ще го нагъзя тук. Тук го газя, гарантирано хора. Газя си го. Опа, ева. Бум. Това беше цялата листа. Гледам, ще им помогна. Дум. Да, брат, хитнеш, знаеш кога. Той от това ми е специфично. Тази шибана обосновавате ли вина с тия фошове тук. Сега пичуе, тук най-важното е да даваме повече критикал. Нищо, че тундата е тук отдолу си го пълни критикала. Кога стане на 100, той си има критикал. Въпросът е да има винаги критикал. Аз сега съм се взел слая, което е доста добре. Но аз правя бързи, гадни, мръсни, шибани билдове. Използвам това. Къде го? Статик шифа. Тек. Използвам го, понеже това нещо е доста адекватно за този герой. Колкото повече критикал има и чай малко, че са бои в мисълта. Колкото повече критикал, че има, толкова по-добре за труда. В смисълта да ги почваш от начало. Значи ако му го пълниш на макс на 100, най-добре. Много хора правят грешката, че го танкват този герой и накрая на 4К хелт брат разбираш, но това си грешка. Играйте по този начин. Другото, което е, той много добре изпътва брат в джунгъла. Аз джунгъл в него не играя само топ. Но да ви кажа честно, доста хора си играят джунгъл с него. Мен има кейс на джунгъл. Аз съм старомонти типове, играя Валвик или Ито. Господин Мастър. Другото, което е, трябва да перите лайфстайл, защото лайфстайл също е много важен за този герой. Значи това е от най-важните неща. Да му се хилвате по-бързо, лайфстайла си е много добре. Аз му бъкам повече лайфстайлче. Опа, къде го като го яди, защото е пират. Пират. Оп. И ето. Так. Така. Понеже взихме хидрата, вече става въпрос за дигане на кръвчетата. Сега няма да ги довършвам толкова бързо игрите, защото по принцип толкова бързо ги довършвам. Няма да ги довършвам толкова бързо. Ще поизчакам малко, че останалите се поиграят. Да мога да развим малко билда. Да ви покажа за какво става въпрос. Така, тук виждаме, аз му викам Блейд, по принцип накратко. Тук виждаме Блейда, 40 атаки меч, 25 атаки спид, 8 лайфстил. Лайфстила е много важен. Но преди това по принцип е хубаво да си купите Инфинитито. Аз няма да купя сега Инфинитито, защото в момента не съм много надзор. В смисъл такъв, върви много добре играта, е изключително добре, така че може да си взема повече лайфстайл за начало, понеже може да направите някакъв пентакил, примерно, да ги съсипите. Така, тук ще влезна малко на бота, там да подсъкам, защото ще ги... И това ми е ранкинг, брат. Какъв ранкинг е? Ти са... Няма значение. Цъкаме си.
тук сега бърнем количка, вземем повече кинтнич нещо. Тъй, за душата. Ека е. Бум. Чакай сега, ти що ма връщаш първа това? О, тук ти беше грешката ви иначе, че се одиферизна батко ти, обаче тук му развитие по начина, по който, развитие по самия начин за игра срещу трунда. Така. Спря блейда с повече атак спид. Нали, взимаме така, каквото му допадне. Аз предпочитам да имам повече атак спид. Иначе павка. Трябва да цъкне пинче. Така. Чай сега така фарля малко петълното. Искам да довърша билда, да ви е по-лесно на вас. Не за нещо друго. Дай ще поваря и чунгъл, там и... Я не знам, сега ще... Така. То стана Джей той. То стана Джей той. Къде вървиш бе, братко, срещу брат си? Къде вървиш срещу брат си? Кажи ми. Тук иска да еди шамар. Брат, даже не се зора с тия печага. Стига и че с тия стъпоти, бе. Къде скачаш на по-големите ще дърношки? Така, тук няма нищо. Ти да се отвича. Кой ти имал. Кражба колкото може. Така. Але, стънки мръсти. Тук, сега, какво се връщам с 9 кинта, брат? Какво да се покасите с 9 кинта, кажи ми? Няма някой хиро да е зачислен с повече мъни. Няма батьо. Няма. Ела ми, ела ми. Тук ще седим, ще чакаме някаква физурата ми. Оп. И ти къй ще веднага забелязаха, фанаха ме, че съм на фронта, мокът си мръст. Тук събрах ги. Моля, ще я бой. Къде го то стана джия другия? Али чава, масник. Шмата. Се опитва то стана, вали. Али ти гъпа умряла горска. Чаята пропи. Това много грозно да направиха тия снурки. Преди беше 100 път по-яки. Валвика беше много по-яки. Валвика е по-точно, аз пак Валвика. Аз те му викам, няма проблеми, ще спите с моят тъп език. По принцип, ще сетя малко повече цъканията и така. Ако цъкате, ако следите, еже. Аз сега си правя фантазия. Просто залепих. И почвам наново с това ще ми първия клип, който гледа. Да дошли в по-отбор. Нека се абонираме. Първото, което е, се абонираме за каналчето, да го разрастем малко, да се кефим. Аз ще пускам стримове в Twitch, ще пускам стримове може би и в TikTok, може би и в YouTube, когато достигна нужното ниво. Така. Мисля, че на стримче ще е по-весело, ще си изкараме по-приятно. Но ще го видим това нещо. Сега отиваме тук да им разклатим кайсийките на тия. На този блок, примерно, го търпя постоянно. Оп, къде видяхте, нищо, че ма стънна. Направи густо. Сега тук ще направим на трипъл килче, лекичко. Тук може да направим, този блок, последния миньон. Няма нищо. Дали да направим една квадра? Чакай, не го няма там, батите. Сериозно ли е, човек, аз съм 17 или сигурно играя срещу някакви ботове причуени. Не знам защо така ми се струва, дали просто аз съм тъпичък, дали, защото този акаунт съм го взел по принцип, сега взех да играя наскоро. Оп, чакай да му спинката. Сега ще ме прочи. Забравя спусна ута. Сериозно? Да, по-ефтино е, но ме кефи. Така ще съм обосновя. Сега тук имаме едни тъпи момници на шибания мит. Застанали стърчат кът, айде да кажа какво. Стъна G и тъна. Тук сега ще се опитат да настънват, ще се опитат много работа да правят с нас. Тук стънаха на успешно. Да, обаче има една лека вратка. Че стъновете само стават на някои хора. И да, брата, ма съжалявам, просто
Сега мисля, че схванахте къде е моята грешка. Моята грешка беше, че не си направих първо Infinity-то, понеже Infinity-то съдържа Critical Screen Damage, който ви помага, наистина ви помага да сразявате враговете си. Така. Тук сега става въпрос за... Това силно игра с ботове, пиче. Направо съм шашнат. Бум. И тук сега може това да го стънем, да го пим, да го разпим, да го разпорим и така нататък, и така нататък. Това, че брата не играе, той си повече играе тия Fortnite. Като и аз играя, но по-рядко. Значи искам да видите забележите какви пеали удрам. 764 Critical Damage. Само виждате за какво става въпрос. А сега като дарим Infinity тук цяло изцяло, това нещо се промени драстично. Тоест, ще ги съсипим. Гледайте за какво става въпрос. Те, сега отиваме да върнем да вземем едно Infinity. Ей, тук си го сложим. Да се бъркате, пиче само с марката Infinity, която е кола. Аз не я харесвам. Пълен бакук. Не съм хейтър, но от душа го казвам. Пълен бакук. Не ви трябва тия коли, тъпи са, задръстени са. Това е кола за тъпотиите, които ви рачнат главата. Чай сега тук са верим критикал да сме малко готови. Така. Оп. Сега в момента сме леко готови. Да, обаче тук има един гаен момент, че тук няма лакове. Ще рискувам да цъкам то шмачкан обелиск. Тъй. По принцип то си би трябва, защото аз само си оклатя. Виждате, кръвта ми пада минимално. Така. Сега забележите какво се случва. Сменяме разход и дестинацията. Тук щяха нарезнат. Ето и много го мразя на стънаджиите. Много го мразя, човек. Като има стънаджи, това ми е най-братилното нещо. Стънаджиите са кофти. Разберете го, пичуе. Не играйте на стън. Тъп е. И така. Нашия отбор успяха хората да задържат нивото. И така. О, имам награда. Толкова собирани, аз имам и награда. Гледайте какъв пиарограм с обелиска. Значи направихме го, пребихме го, пречупихме го, посрахме го, както искате го наречете. Но, ето. Само гледайте за какво става въпрос. Само ми гледайте кика. Кика. Подопето. Чакай се. Тук ще им да съсипим следващия тавър. Не е по-ясно. Само искам да засечете секундите и това правя гавра и мърдам. На то са тази спит на прошло с която съм на място. Така. За играем тук, следят план, обичат да ме следят. И аз обичам да ме следят. Много обичам да ме следят. Това беше я. Бум! Оп! Сега правим близка игра. Виж никакъв проблем. Събираме кръв. Спид. По принцип е movement speed, но се включва на този air, като го пуснеш. Този лут е перфектен за този герой. Наистина трепиш ги, гармиш. Обаче, сега то ще ме върне. Сега то ще ме върне. Гарант. Тъй. Ние не мога да направим пяра. Какъвто ти умения. По-хубаво. Почваме да играем тактически от този момент, за да ви покажа как точно. Тоест, трябва да играйте много с съотборниците си. Има си чат, има си пускане на микрофони, ако евентуално искате такава настройка, но аз предпочитам да пиша. Ето тук скачат, се хвърлят много. Колкото да е, пак се надкува. В смисъл, тъпо е. Не става. Ето пак и пак. Но играйте си
Това е получението. Трябва да цъкате си. Мен ми изчезна мута в момента. Насрах гащите. Ето тук сега трябва да презаредя малко кръв в чунглата, за да стане в кавички ух. И така. Вижте колко бързо се регенерирате с този билд. Просто уникално. Много обичам след кашното. Къде си бе? Аре мой. Сега обаче да финишираме. Защото не ми се играе повече. Та общо взето това беше, приятели. Следвайте ма за още такива